Ей, човек, как е? Знаеш ли колко ми е била голяма мечтата да ме бутне някой по стълбите? Не знаех. Просто ме бутни, братле. Окей, бутам те, брат. Чакай, но аз се базик. Чакай, какво? Помогни ми, брат. Брат, добре. О, човек. Ай, помагай, бе, какво си япаш? Ще си кокалите, брат. Човек, изчакай ти помога. Изчакай ти помога. О, вода! Чакай. Ще падна, брат, не! Не, брат. Жив ли си? Шапката ти. Брат, да ти помога. Ти си най-добър приятел. Фак.